Здравейте хора, аз съм Никола Лев и намерих някакво случайно видео на не знам коя съм и за сега това е в YouTube и сега ще видим какъв е клипа, до дъно ще го видим какво е. И здравейте хора, аз съм Си и днес играем Build Battle с нашия приятел Спектър. Ма кой е този приятел? Шпекта ли или такова шпек? Лижа шпека поне. Добре, дай да започваме тая ябълка. Знаеш какво ти пред... Добре човек, това поне като снимаш клип трябва да казваш твоето, трябва да си казваш твоето име и след това да казваш на другия. Добре, това е, не знам. Играйте в Hypixel, играйте в предния кварта по мое. Да, значи, прави ябълка. Правим ябълка на... не. Каква ви ябълка, каквата гонила е? Няма да правим ябълка. Каквата гони с твоята просто една ябълка. като Бързо, направи голямото дърво, няма да нещо да стане. Една секунда. Не. Една секунда, ще защото направим ми 50 как едно часа. дете държи в ръката си ябълка. Чули? Добре, захващам. Ако искаш, знаеш какво? Направи едно дърво, ама ако можеш някакси... Какво? Да направя лижа и шпека, не го лижа? Да не е много голямо, ако искаш. Окей. А знаеш ли как се прави това, дето се... Кое ма момиче? Кое бе момиче? Се гличва и става голямо дърво. Е това. И глей са. Глей, чакай. Само трябва с... Ела. Ето, сега с бомбил го направи да стане голямо. Аз ще се заема с детето, ще го направи ябълка. Дидето. Искам просто... Чухте ли? Дидето вместо детето. Дидето ли? What? Човек, защо говориш по ретардски начин? Оф, не мога да повярвам. Защо говориш дете, вместо дете? А те. Аз го казах, не знам защо. Перфектно дърво от теб, друго нищо. Като е перфектно дърво, какво ще стане? Да, прекрасно. Бахте голямото дърво, човек. Не знам, може да украсяваш по някакъв начин. Сега тук му правиме детето е по къси гащи, защото все пак е... Да му сложим джапанки в бъдете. Бослиш ходи, знаеш, като настъпи един трън коса. Човек, като стъпи на трън, ще реве и ще пищи, кой ще очакваш? Женски писъци до небесата. Може да направим... Не. Абе, човек, това да не ти е жена. Това е момче. То се е ритар, значи. Момченце ще го направим, защото така. Може да е с гъщеризонче. Аз преди си отправя много добре коса. Ако искаш, може да направиш косата. Така. Чакай, колко са му гащите, бе? Това му е гъщеризонче. Така, чакай. Малко ми стана смешно. Какво чакай? Няма никъде да чакаме на магистралката. Какво ще? Така. С бебешко синя тениска. Това е това бебешко да ни прави... Чакай. Да ни правиш... Уж правиш момче, да не го правиш сега 5 годишно лапи. Това на кожата. Опа. Нещо ми се бъква, човек, Майнкрафт. Това да му е кожата. Човек, да не ти е синото кожа. Е тук главата. Ето тук. Нали знаеш, че трябва... Това е тази глава, бе, човек. Мяза на слонски слон. Знам какво. Така да му направим тениската, ръчичките. От кой ще му направиш ръчичките? Спокойно. Това ми е любопитно. Аз съм професионалист. Какво е това професионалист, човек? Знаеш какво? Очите, ако искаш, може да ги направим с банери. Така изглежда доста калай. Повервай, това е яко. Без банерите още по-яко. Опа, това трябваше му направя. Нищо не е станало. Като почнеш така, по ретардския начин. Това малко като зомби, но няма проблем. То си мяза на зомби, бе, човек. Не го прави, защото ще се изложиш по някой начин и ще ти слагат или пикастинг, или пулп, или легендари, не знам, човек. И какво е това дете, човек? Добре, какви са тези гъщеризони, които ги прави, бе, човек? Това са... Да ти кажа, това е сухоземно животно, да ти кажа, освен да е кучешко извънземно, освен да е това.
4 минути екстра. Бе, 4 минути, вярно, че си е екстра, ама как ще го направиш Ако направиш цяла минута, например, да ти кажа... Чакай, че се оплетах. Да ти кажа, което правиш за 4 минути екстра. Ако е 1 минута, какво правим, нищо няма да си направила до тогава. Така, сега продължаваме напред. Тук. Удължавай колкото си искаш. Това не ти е фабрика за зомбита. Добре. Не знам. Добре, трудно ми е да кажа дали да е така. Косата, да. Бе, човек, това си едно мязо на тоса Галин, където бе на Египе фараона, бе, човек. Това да не ти е Египен. Той е от Египет, това момченце. Що ми е те на Египе фараона. Поне напред това от яките, не по-яките, по-скоро ти си просто трябва да направиш един иллюминат и да ти дадат всички ти пулва, ако ти дадат такова решение в Hypixel. Яка. Обаче аз ти предлагам верно това с банерите, човек, е доста по-очарователно. Това е малко страшно, според мен. Ето сега ще. Сега оставихте момчето без очи, как не вай срам, бе. Тапаци. За идеята ми беше По-скоро как не вай срам, оставихте момчето без очите. Ама това не е по-скоро момче, просто сухоземно животно мастиче. И не се е перфектно. Не знам как ще стане. Иначе харесвам как го прави, ама за първи път гледам нейния клип. И видях го още... Някой ми писа, пускай, почакай. Да. И както аз викам, че това нещо мяза на... Не знам си какво. Добре. И това ми мяза на нещо като друго, не на човек. Мяза ми на Египе фараона, като на Галин, което пее. Готово. Да, ако искаш му сложи ябълката в ръцете. Така. О, мъгъ, човек. Да няма да еде ябълка на Майнкрафт, ейте. Като някакво диво прасе, човек. Добре, стана за първи път. Това ми мяза хична ябълка, това мяза на лайно. Размазано говно. 3 минути. Така, малко. Оформи малко косата да мяза. Прекрасно. Това не ти е християн за човек. Исус Христос. Не дей са хили много е тъпо. Бах ти странната ябълка, човек. Това мяза на лайно. Опа, тая ябълка стана много голяма, бе. Приятелю. Ябълка? Не, той не трябва да се вижда все пак малко от малко. Чакай, много Тък му я направи и ти почна да я разрушаваш. Много си. Да не казвам какво, защото... Не бързи. Не, тъпа, просто... Защо трябва да махна ябълката? Трябва просто да се личи, че е ябълка, но не и да е нещо огромно все пак. Огромно като? Абе, не бе, човек. Защо го направи? Защо бе не можеш да направиш една хубава ябълка? Бах ти странната ябълка. What the fuck? 2 минути. Това мяза на домат, бе, човек. Бах ти ябълката. О, чакай, да, точно така. Я напред пипа една попена да видиш колко ще е яко. О, мъгъ, това мяза като домат. Хубава ябълка не съм виждал и на снимките. Това не е ябълка, просто е домат. Трябва да сложим тревичка. Как ще я сложиш? Под краката на детето, нали? Детето. Как се прави това? Options? Не. Взимаш това. Хора, знаете ли как мога да стримвам на моя лаптоп? Искам да стримвам някакво. За какво няма смисъл да слагаш ябълка? Виж, колко яко изглежда. На дърветата, да, абсолютно. Аз мисля, че ще сложиш на ябълката. Викам, what the fuck? Да, но то не е, Да, не знам. 1 минута, човек. What the Сложи fuck? на дървото, много е яко така. Аз съм виждал Много много яко. сървъри. Готово. Сега да видим ако се оценявате малко. Няма да го превърта. Да му махнем тия работи. Това мяза на извънземно, човек. Изяш ябълка. Някакси ръцете му са много Изяш здрави. домата ли? Това не е ябълка, просто домата. Личи си.
Това видео ще... Тя го е снимала 18:52 минути в YouTube. Аз ще го приключа с не знам колко. 18 и по-скоро и 52 минути. Не знам защо викам те. И защо трябва да се играе Build Battle? Чакай. Поне да си играят Skywars. Последния Нещо момент, когато подобно трябва да да е пипаш яко нещо, или защото пък тя няма да е да стане дърво симетрично. или По-добре лошо, отколкото не или пък симетрично. вместо да се оцелява, милим Ей, така. и да прави нещо като Прекрасно. Build Battle. А това са домати, къде си служи? Напишете долу в коментарче какво ви мяза на това. Това се мяза на Еди, а в ръцете му какво ви мяза на домат, ябълка или нещо друго? Не, ябълки са. Ябълка ли пише? Аз си мислих, че са Да, домати пише през Red цялото Apple. време. What? Има дори нецензурирани работи. Да му пуп заради глупости само. Не ти получаваш пулп все пак. Лего. Абе, ябълките от кога се ядат с вилици, бе? О, не. Абе, той е пробвал да направи iPhone. Мой фон. Его нещо. Ябълката поне не е колко... Поне главата... Поне му дай пулп, поне. Ябълката не е колко главата. Дано пулп, дано. Малко ще прекъсна видеото. Човек, хора, мисля да не знам кога да приключвам видеото след играта. Мисля, след това. И май ще го спирам, защото ще играм Майнкрафт с Руби Геймър, защото тя пише по телефона. Добре, хора, да видим какво ще е. Пах ти яко. Да. Добре, връщаме се с втората игричка. Чао, довиждане хора. Дано да ви хареса от клипа. Ако искате да го харесате, дайте палец нагоре. И ако искате да гледате моите клипове, това са в моя канал, за първи път снимам. И ако искате да снимам, когато напишете искате ли или не искам или на игра, или да гледам в YouTube какво се случва. Добре хора, мисля за тук да приключвам. Дано да ви харесате клипа. Ако искате да го харесате, напишете долу в коментарите и харесате клипа. Ще се видим в следващия час. И се молите за моя канал. Чао!